хванах. Ой. И е много хубав. Чакай. Ой. Бой, това е голям кефал. Майко, това е много голямо. Чакай, бой, това за толкова се бори, бе. Бе. Майко, че Еван запусна. Хора, това е голям кефал. Да, това е много голямо. Това е хубав кефал. Надявам се да го изкараме и да ни скъса. Паш да скъса ни. Ой. Хубав, не е хубав. Мънчаки, закачил се. Така ли? Да. Ама много се бори. Не си кефалче. Ой, това как се бори. Ятка! Каква се бори толкова, бе? И Тодорей! Няма нищо, че запитах. Най-важното, че кефала е изкарал. Да. Хора, ето кефала. Не е бил много голям, но много се бориш. Да. Чао! Значи